Виждате, аз пак съм тук и днес ще направим реванш с Барса. Къде е? Да. Ето го, Барса. Окей. Сега да видим... Чакай да се взема типа яки. Да. И сигурно пак ще бием Барселона. Защото те миналия път ни биха, но както и да е. Но сега вървят като пукали, гледай ги. Оп. Оп. И сега. Оп. И няма гол. Здравейте хора, продължаваме. И... шутам. О, браво. И... при кой ще дойде топката? Разбира се, че при мен е. Паскай. Веско паска. И... Веско не вкарва. What the fuck е? Ще видим сега кой ще вкарва. Диги. Може да ти изкара сега жълт картон. Няма да успая. Може да ти изкара жълт картон. Да, изкара ми. Какво да направя? Не трябва този жълт. Какво да направя като жълт? Дали... Шок! Шок! Само да не е на златния ми гърди. Ще ги убия. Той нашата ли беше, бе? Той беше твой изстрел. Защото вратаря беше излязъл. Не видя ли какво на време беше излязъл? Да, той беше нашата врата. Не беше вашата. Беше на Барселона вратата, но Меси явно се е развихрил. Коста Уд! Има ли емоция? И те не успяха да вкарат. За жалост Суарес е прекалено слаб днеска. Вашата мама теба. Как я ме взех. И Веско паска. И аз пак паскам. И майка му деба. Май ще има доспи. И пък тук няма как да няма доспи. Няма как да има. Има. Няма. Уау! Къде беше вратаря, бе? Ти го изкара. Да. Сега го ставам. Този го ставам. Ставам го. Спом. Ако спом сега. Не! Мама! Не ми вкараха нито един път. Уж са добри. Всичките разправите са добри, ама... Какво да го направя? Тъчане. Опасно нещо, да кажем, шокиращо. Не, бе! Бах, че слабаците. Барса, ако гледаш това клипче, не дей се сърди, ама... Човек, представяш ли си някой от Барса да го гледа? Едва ли. Хайде. Едва ли някой от Барса не знае канала на мен. Оп! I fuck the bitch. Бях карал вратите. И в гола, и във вратата. Ще да бъде хиперякото, нали? Така
Тикадири, тикадири, тири, тикадири, тикадири. Стига, бе! Бах ти! И никой, ако ни победи, по-хубаво ще бъде. Ох, този как ми даде топката. Паскай. Не, бе! Абе, мама ти тъпа. Аз цял ден ли ще слушам, бе? Да, и аз съм си легна. Така че продължавам клипът сам. Ясен, ще спиш ли? Нямам зарядно, нямам ток. Сега чакай да кача. Да сложа да се качат клиповете и ще го дам. 90-та минута мина и Барса ме победиха. Да. Вкараха ми, да. Вкараха ми, то какво да видиш. Последния момент. Пах, тъпото.